Здравейте, днес ще ви покажа как се реже лук. Аз лично първо режа двата края. Знам, че всички казват, че не трябва, но аз обичам да ги махна първо. След което правя една такава линия и го обелвам. Нарочно обелвам един от най-външните слоеве, защото някой път са гадни. След което го разрязвам през средата. Ето по този начин, но не до края. След което режа ето така. И след което го режа така.